Деси е страхотен лектор и водещ на тези събития за мен. Получих страхотно подобрение на цялото ми здравословно състояние. Вибрацията, която се усеща, е много зареждаща, стимулираща. В резултат на упражнението с Деси, с всичките чакри. Защото тя много умело всъщност съчетава това да разкаже нещата, които иска. Това ме спаси от всичките депресивни състояния. Изключително съм очарована. И това, което мога да кажа, че усещането е страхотно от нейните съответно класове, би ги препоръчала на всеки. Изключително съм доволна. Препоръчвам на всички, ако имат възможност да присъстват не онлайн, а да присъстват на живо, защото изживяването е различно. Разбира се, че ми се оправдаха очакванията. Продължавам с нея на всички събития. Благодаря ти, Деси. Сигурно ще се запиша и на останалите за енергийните центрове. Много благодаря и пожелавам любов и светлина по пътя. Здравейте, намираме се в София, в къща за събития For You, където ще се проведе днес събитие на тема първа чакра, работа върху първа чакра. Но спокойно, ако вие не сте се записали и не можете да присъствате днес, поради някаква причина, имайте предвид, че това събитие може да го купите като дигитален носител, като филм и така може да процедирате и с следващите събития или пък да заповядате на живо. Следващото събитие ще бъде на 22 февруари. Свързано е с темата за либидото, красота, харизмата, баланса на репродуктивната система, умението буквално да раждаме бебета и нови проекти. Така че включете се, ако можете, на живо на 22 февруари и заповядайте при мен в тези практики, които са свързани с йога, дишане, много трикове, финни инструменти за баланс не само върху физическото тяло, но и върху нашата енергийна система. Може да закупите тези практики като пакет, комплект от събития, които се наричат баланс на чакрите и всеки месец ще има по едно такова събитие в събота. Заповядайте и при нужда от информация може да ми се обадите или да разгледате линковете, които пускаме. Намасте!